Рано тази сутрин шествие на мажоретни състави от Хасково, Симеоновград, Поморие, Румъния и други бе поставено началото на фестивала Вълшебен свят. Предвождани от духовия оркестър, те потегляха от зала Дружба и преминаха през централната улица на Хасково. Малко по-късно официалното начало на Вълшебен свят бе дадено от главния секретар на община Хасково Атанас Димитров. В рамките на 3 дни ще имаме възможността да се потопим в магията на танцовото изкуство, изявено в 14 стила. Обогатяването на стиловото разнообразие на фестивала Вълшебен свят и статута му на международен го правят един от най-авторитетните в цяла България. Радваме се, че Хасково се превърна в международен танцов център. Днес над преварата бе в 7 танцови стила. За изпълненията на танцорите ще следи и компетентно международно жури. Повечето от членовете за пръв път идват не само в Хасково, но и в България. Сред тях е и Лил Фил, който прави хореографиите на звезди като Джастин Тимбърлейк. Според него, всеки може да успее в танците. Вярвам, че има хора, които са родени таланти, а има и такива, които просто трябва да учат. Аз смятам, че ако имаш вярата, може да постигнеш всичко в този свят. Вижте мен, не съм най-добрия, но знам какво правя и защото вярвам силно в себе си и не ме интересува какво казват хората, успявам. Друго световно признато име в света на танците е Рупеш Миркар. Освен, че ще отсъжда изпълненията на танцорите в стила Боливуд, той ще проведе и семинар в Хасково. През първите 15 минути на семинара ми се иска да разбера какво знаят българите за Боливуд, каква е тяхната представа. Искам те да ми кажат какво знаят за Индия. В същото време ще им обяснявам и ще отговарям на техните въпроси, за да разберат индийските танци. Утре в голямата зала на читалище Заря конкурсната програма продължава с изпълненията и награждаването на танците в 11 стила.